Внос и износ, всичко от него минава. 20, 40, 60! 60 точки от Яшарчо пристигат много специално. Поздравява най-красивата, най-прекрасната булка, нейните прекрасни родители, също така за младоженеца и за неговата фамилия. Специално и от Яшар за своите братя. Той обича турските гючеци. Киро. Турските гючеци Яшар обича. Още една пара пристига за Яшар. Още поздрави специално от майката на булката. И само за Яшар. И само за Яшар. Хайде бе, Türkçe klari küver oradan bir şey. Sen bilirsin. Амин, дай Боже. Господа ти даде най-хубавата жена. Ти го заслужаваш, Яшар. Ти си човек с голямо сърце. Çok liga olur. Айде от Яшар за своите братя, за машините. И за булката, за най-красивата булка. Дами и господа, още поздрави пристигат отново от Иван, от Исета, за булката, за младоженица и за Яшар специално. От Исета специално за своя брат, за Яшар шампиона. Айде за Миро! И така, още една пара, дами и господа, от Асенчо, от най-добрия приятел на Яшар. Това е водещия на BTV новините в Бикрево, Яшарчо. Машалла! От Емилия, още една пара пристига специално. И поздравяваме отново Яшар. Най-добрия, водещия на хората. Яшаре! Яшар! Едно изказване от Яшар пристига, дами и господа, като казва: такава племеничка като Роза няма и да има. Една единствена. Айде, куме! Яша, куме! Айде, Яшко! Остро! Айде, Яшаре! Айде, самодоженеца! Айде от Емилия за Яшар!